Уважаеми зрители, днес е един наистина много специален ден за мен, за нас и за целият екип на телевизия Петесат. Навършват се 7 години, откакто създадохме едноименната телевизия. За тези 7 години успяхме да направим каквото можем. За тези 7 години ние успяхме да се развием напълно, напукна алгоритъма в YouTube и не само в социалните мрежи. За тези 7 години сме излъчили стотици песни, над 20 концерта, десетки филми, сериали и детски анимации, както и над 200 предавания. Тук нарочно е доказано, че вярваме както в истината, в музиката, която заслужавате и пускаме за вас, така и в забавлението, което ви накара да се веселите и да се забавлявате. За тези 7 години винаги сме доказвали и пак ще докажем, че вярваме в истината. Благодарим на всички наши компании, лейбъли, на всички наши партньори и на всички наши рекламодатели и не само, а и на вас, уважаеми зрители, че ви има. Благодарим ви за подкрепата през тези 7 години. Живот и здраве! Скоро след един месец съм на екран. Здраве, щастие, късмет, всичко да ни е наред и каквото ни е на сърце, то да ни е в ръце. Желаем ви весел празник и приятни минути с програмата на телевизия Петесат. Нека истината възтържествува и доброто побеждава.